Съдийската комисия аргументирано и писмено е подала до президента на Футболния съюз и до изпълкома на Футболния съюз своето становище за въвеждане на VAR системата в България. И това е първата крачка, която направи Съдийската комисия за това в най-скоро време да се въведе тази система, защото виждаме от последните кръгове, ние коментираме тук, такова ни е предаването, грешка или не, виждаме, че има много дискусионни ситуации, имаме ситуации, включително и днес ще видим, които могат да бъдат решени само с VAR система. Така че е крайно време ръководното тяло на Футболния съюз, хората, от които зависи, това да бъде направено в най-скоро време.